вие, децата, бъдете послушни на родителите си в името на Господа, защото това е справедливо. Почитай баща си и майка си, това е първа заповед с обещание, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. И вие, бащите, не дразнете децата си, а ги възпитавайте в учение и наставление Господне. Вие, рабите, бъдете послушни на вашите поплод господари със страх и трепет в простота на сърцето си, както на Христа. Не със слугуване само за очи, като човекоугодници, а като Христови раби, изпълнявайки от душа волята Божия. Усърдно служейки, като че служите на Господа, а не на човеки. И знайки, че всеки бил той роб или свободник, ще получи от Господа според доброто, което е извършил. И вие, господарите, също тъй се отнасяйте към тях и бъдете умерени в строгостта, знайки, че и над самите вас и на тях има в небесата Господар, у когото няма лицеприятие. Поче, братя мои, усилвайте се в Господа и мощта на силата му. Облечете се в всеоръжието Божие, за да можете устоя против дяволските козни, защото нашата борба не е против кръв и плът, а против началствата, против властите, против светоугодниците, светоуправниците на тъмнината от този век поради, а против поднебесните духове на злобата. Заради това приемайте Божието всеоръжие, за да можете се възпротиви в лош ден и като надбиете всичко да устоите. И тъй стойте, като се препашете кръста с истина и се облечете в бронята на правдата. И обуйте нозете си в готовност да благовестите мира, а над всичко вземете щита на вярата, с който ще можете угаси всички нажежени стрели на лукавия. Вземете и шлема на спасението и духовния меч, който е Божието Слово. С всяка молитва и просба молете се духом във всяко време и старайте се за същото това с всяко постоянство и молба за всички свети. И за мене, като отварям уста, да ми се даде слово отразновено да възвестявам тайната на благовестието, заради което съм пратеник в окови, за да го проповядвам смело, както ми прилича. А за да знаете и вие как съм и що работя, за всичко ще ви извести Тихи, възлюбен брат и верен Господа служител, когато пратих при вас, за това същото, за да узнаете за нас и да утеши сърцата ви. Мир на братята и любов с вяра от Бога Отца и от Господа Исуса Христа. Благодата да бъде с всички неизменно любещи Господа нашего Исуса Христа. Амин. Така, може да седнете. Предната глава говорихме каква е задължението на жените, на мъжете и сега пък на децата. Децата да се покоряват на родителите, защото това е угодно на Бога и тия деца, които се покоряват, ще им бъде добре и ще живеят дълго на земята. Ето една от причините. Нали, един младеж, един ученик ми се обади от Варна. Брат Петре, дай ми рецепта за дълголетие. Ето, рецепта за дълголетие. Почитай баща си и майка си и ще бъде добре и ще живееш дълго на земята. Ако не ги почиташ, няма да стане. Каквото и да правиш. Знам, че ви е трудно понякога, но защо? Защото знаете повече от родителите, по-учени сте, по
големо образование, имаме понекога, обаче те имат повече опит в живота и ако се вслушваме в тях, ще ни бъде добре. Също така, родителите да не дразнат на празно децата. Има лош навик, това не мога да направиш, това не мога да направиш, не пипай там. Има в интернет някаква статия там, защо еврейските деца са едни от най-умните. Разбира се, аз не съм много съгласен с тази статия, защото знам, че са най-умни, защото са благословени от Господа. Но между другото, казва още, в най-ранна възраст родителите на евреите започват да ги възпитават така, че те да бъдат отговорни. Да бъдат отговорни за делата си, за действията си. И аз слушах един учител, който беше ходил в Израел на гости на един негов приятел. И те излезнали с приятела си да се разходят. И сина му казал на 10-ти годишен, били ти дал, татко, искам сладолет. И той казва, добре, но трябва да ми го кажеш. На еврейски, на английски, на френски и на немски. И той казва, на английски искам сладолет, на френски искам сладолет. И баща му купува сладолет. Има условия за всеко благодеяние. И това дете още от мъничко, от 10 години, почва да учи езици. И после се чудиме, ми те знаят много езици. Нали? В Швеция, там с един еврей, Несимов се казваше, не знам името му, фамилията беше. Той знаеше 16 говорими езици, което за нас е невъзможно. И аз го питам, как ги научи? Още от мъничък, от най-малък, родителите ме карат да уча български, руски, най-близките. Български, руски, сърбски, които са славянските. След това ние отидахме, викам, да живееме в по-голям като ученик в Румъния и там започнах да уча румънски, италиански, френски, които са свързани пък с тая група. Испански. И така, и сега, който дойдеше там търговец при него, той говореше на негови език. И такива хора, естествено е, че ще са най-ценните в управлението на държавата. Докато при нас често се казва на детето, от тебе нищо не става. От тебе нищо не става и то наистина нищо не става от него. Не пипай, а децата искат да подържават. На Панчо детето беше, може би, на 3-4 години и аз режа, дойдоха на село и режат с триона и той взема една клечка и почна и той да реже някакво дърво. Иска да подържава на това, което аз правя и той иска да правя. И децата искат да правят и трябва да им се помага. Но възпитанието трябва да бъде такова, че трябва да отговаряш. А ние какво чуваме родителите да казват на децата? Сине, да ще учи, за да не работиш. Учи, мило, за да не блъскаш и да не работиш. И като научи така, че да не работи, вземе диплома и за нищо не става. Ето, аз ви говоря пред Бога. Дойдоха инженери. Нови инженери назначиха в завод 6 септември и дойдоха и ми питат, интересуват се от хидравликата, как работи хидравликата на... И аз им обяснявам, но то е проста работа. Нали? Има един резервуар, една помпа, има разпределител, има клапани, които задържат и на къде да отиде мастото, така, така, така. Просто нещо им обяснявам и те ме гледат. Инженери викат, ей, ама да не ни бодалкаш. Да не ни бодалкаш. И аз се панах за това, викам, какви инженери сте ви? И меи сме завършили. Ма меи не учите ли хидравликата? И естествено, когато един човек е добре обучен от малък,
и научен да не бъде мързелив, а винаги да се занимава с нещо, той човек ще прогресира, а не да си губи времето, да убива времето. Обаче, както каза Количев, един ден казва, децата попиват. Идва комшийката и ни, о, добре дошла, какво правиш, как си? Излезе, о, това е толкова нахално. И детето попива и вижда, и почва да говори, това е толкова нахално. И те гледат родителите. И ако родителите си говорят, абе дай да убиеме времето, какво да, измисли нещо да убиеме времето, и да играеме карти, да убиваме времето. И децата почват да убиват времето. Времето е пари, времето е много ценно. Не трябва да се убива времето. А когато се обучат децата и когато се научат на труд, и когато се научат, той им доставя удоволствие. Труда. И когато извърши детето нещо, то чувства удовлетворение от това, което е направил. Веднъж пътувахме във влака и един полицай вика, помниш ли ме? Викам, знам, че си от Камарци, но не знам, не те помня като... Вика, ти беше на 6-7 години. И те видяхме на полето да косиш. Косиш! И се събрахме там мъжете и викаме, абе това дете, какво прави, бе? То ни прави заразил. И като косиш, викаме, така косиш, че не оставаш нищо. И аз обичах да коса, защото от маличък обичам. И отидах на Витоша вече като ученик ми, мисля, че бех с един приятел, бехме, и там едни косачи косат на Витоша, и аз отида, викам, може да покоса. А, да, заповедай. Викам, дай бруса да наточи. Това аз съм е наточи. Викам, ама това косене ли му? Викате, вие, тук мине пътаме и половината трева я остава. Така ли се коси, бе? Вземах аз косата, почнах да коса и той вика, много хубаво косиш, бе. Ма и къде сте тренали като изоглавени тук, вика из Витоша? Ела тук да коси, ще ти даваме по некои лев. Ще ти даваме по некои лев. Правите удоволствие. Казвам му като пример. Че съм от малък исках да пипна всичко да работя. Да ора, да коса, да сада, каквото ще да правя. Нещо да правя. Така трябва да се учат и децата на труд, ама не с бой и не с наказание. Но не бива да се забравя. Винаги родители трябва да помнят. Лошото общество разваля добрите нрави. Ето, ние имаме приятели, които виждаме като влезат в лошо общество и се провалят. Провалят се християни, добри хора, добри момчета, добри момичета, влизат в лошо и се провалят. И затова трябва контрол над децата, за да може да растат добри деца и някога, нали, жените не работиха. Така беше, когато аз бех дете. Бащата работи, какъв работи, еди къв си. Майката, професия домакина. Домакина, имаш такава професия, домакина. Тя си е домакина и контролира децата. Къде ходят, какво правят, как играят, с какви деца се събират, контрол. Това е положение. И може би затова в Израел, в тая статия съм съгласен, че трябва да има контрол. Обаче над всичко отгоре стои благословението. Родителите да благославят. И ти благославяй, Сандра. Благословена да си, Сандра. Благословени да сте дечица. Благословени да сте. И това благословение почива върху тях. И обратното. Аз съм свидетел, точно срещу мене живееше една жена Мария, имаше 4 деца и по цел ден ги кълнеш. По двора те верно покосливи, правят пакости, бият се 4 деца, 2 момчета и 2 момичета. И тя само кълнеше и викаше, да изпукате, да изпукате, и аз отивам, бе, мамо Марио, бе, млъкни, бе, бе, млъкни, не си кълни децата, бе. Аз съм штура, друго не разбирам, друго не знам.
Не мина акъл. Четирите и деца измреха. Да изпукат. И изпуках. Такова ли трябва да бъде отношението към децата? Затова трябва да се внимава. И по-натам продължава апостола за работниците. Тук сега нема роби, но има работници, които трябва да работят усърдно като за Господа. Аз съм свидетел, когато съм бил работник, като минава някой началник, а иде, работят, въртат, чукат, мине началника, излезе навън и да отпреса. И знаете, че има такава приказка, веднъж пътувахме там горе на ушите. Един работеше там на шосето, а 5-6 души стояха отстрани и го гледаха. Те седят и гледат какво работи. Единия. И не може така да успява тази държава, ако един стои трима го гледа. В завод 6 септември имаше човек от държавна сигурност, казваше се другаря Стоянов. И той ми каза, Петре, дела, искам да те разведа, да видиш нещо, ама бъди много внимателен, защото след това ще ти задам няколко въпроса. Тръгвай с мен, и аз тръгвам с него. Минаваме през конструктивния отдел, през технологичния отдел, минаваме през там счетоводството, през всички отдели, отгоре надолу. Там имаше, му виха, Белия дом, една голема сграда, пълна с чиновници. И накрая при вратата вече слезнахме долу и кажи ми сега, конструктивния отдел, колко души работеха? Викаме, един стоеше на една дъска и нещо чертаеше, а друг път седеше на още един, седеше и също там на масата нещо, гледаше в една книга и пак чертаеше нещо. А другите? Ами другите ни пиеха кафе, ни си говореха за мачове, ни си не знам какво правеха и въобще не ни обърнаха внимание. А в технологичния, ама и същата работа. Същата работа. И вика, как искаш тази държава да върви напред? Как искаш? Знаеш ли, вика, от колко завода се състои? От 3000 души. От тия 3000 души 900 са работници, а останалите 2100 са помощен персонал. Помощен персонал! И как да върви тая работа? И човека се притеснява, държавна сигурност, верно. И какво беше това доверие, за да ме завербува и да каже, ви сега, ти си много свестен човек, ще ти дадем една карта, вика, в един ресторант да ядеш безплатно там, всека вечер отиваш, ядеш, пиеш и наблюдаваш кой от завода, тук, понеже познаваш всички хора от завода, кой ходи често вечерно време там, в този ресторант. Явно във всеки ресторант те са познали по някой човек. Викам, Стоянов, ще направя впечатление, защото не пия. Всека вечер на една лимонада хората ще гада, това кафе тук идва на една лимонада да пие. Е, верно, не става. А тогава ще дадем една карта, вика, да ходиш на мачове и да ни докладваш кой от завода, вика, срещу ЦСКА. О, викам, там па на мачове, па и чме нема. Там не мога ги понасам там да крещат, да викат, нема да стане. И го викам, добре, защо за тая работа не използваш, викам, партийците? Тук има партийци в това. Абе, комунистите са задължени да ни докладат. Ама хората им нямат доверие на тебе, хората ти имат доверие. А защо ми имат доверие? Защото не искам да ги предавам. Затова сами те усещат хората на когато им. Знаеш ли какво става? Говорят нещо, политика, и като се доближи някой партиец до някоя група, там дето си говорите, кой бе, ЦСК, бе, тия чорбар, бе, не, и веднага сменява темата, вика, щом при някой партиец член се доближи до такава група. А ние искаме да знаеме
Какво мисли народа? О, що мислите да знаете? Мисълта ми беше с това как работят хората и как се трудят и после мърморят и викат нема пари. Еми нема пари. Нема пари. То трябва да има производство. Трябва да има производство. За да има пари. А християните, специално ние християните, макар да не ни оценяват, да не ни оценяват, трябва да си работиме работата като за Господ. Като за Господа. И като направиме така, като за Господа, тя ще бъде добра и за хората. И за хората, а не да я замажеме като отгоре-отдолу. Обаче и началниците, и господарите, и работодатели, айде сега няма господари и слуги, но има работодатели. И те трябва да внимават, да не се отнасят прекалено строго със своите подчинени, а да бъдат умерени в строгостта. И да знаят, че те като господари има и господар над тях. И като бъдат несправедливи, като бъдат несправедливи, може да се случи нещо, да им се случи нещо, не знам къде ходихме, Димчо, не знам дали си спомниш, някакъв човек да се молиме, и той каза, че е бил началник и може би е работил с роми, и наистина вика, в Кремиков си ли беше началник, някакъв голем е бил, и с него е бил несправедлив. И тия хора ме проклеха, вика, и от тогава 300 болести ме нападна. Понеже е бил несправедлив, те са го проклели. И апостол Яков говори също за тия работодатели. Пета глава, знаете там какво казва. Заплатите на работниците, които женаха нивите ви, викат към мене, защото вие ги лишихте от заплатите. И сега ние чуваме, сега латин казва, дали е верно, не знам. Когато е постъпил на работа, са му казали 900 лева. И те са постъпили там хора на работа, в тая фирма, и сега им казал работодателя, няма пари по 600 лева. Ако искаш. Ако искаш. Утре ще кажа, няма пари по 400 лева. А трябва да се устоява верно и работодателите някой път закъсат. Немат пари, не могат да плащат. Ама трябва да им кажеш, ще ти плащаме 600, па другите ще ти добавим. И другите номера, които ги правят работодателите, че им плащат по 900 и 600 лева, а ги осигуряват на 400. И утре, като дойде време за пенсия, 180-200 лева пенсия. Разбирате ли какво става? Работодателите трябва също да бъдат точни. И тогава Бог ще благославя тая работа. Не знам дали си спомняте, имаше един случай, аз съм го разказвал, сестра Васка ми го разказвала. Има един работодател, който повярва и нещо закъса фирмата. И той ме пита, какво да правим? Или трябва да намаля заплатите, или трябва да съкратя половината персонал. А им викам, посъветвай се с хората, събери ги и им кажи, какво да направим сега? Половината да ви съкратя, или временно да ви намаля заплатите. И те казват, намали ни заплатите, не искаме никой от нас да страда и да е без работа. И само след един месец се обажда и вика, затрупаха ни с работа, Бог ни благослови.
Ама и той се моли, и ние се молихме, Господи, благослови тая фирма, благослови тия хора, благослови този работодател, който се грижи за работниците като за свои деца и не иска да ги изхвърли на улица. Ето го, който не е много строг, но и той е притиснат някой път. Нема поръчки, нема поръчки, нема пари, откъде да ви плати? Сега, нали, тук ме срещат, давахме на някои сестри и братя за градския транспорт. Вика, нема ли? И викам, нема постъпления. Нема постъпления отвънка. Отвънка даваха, нали? И тук някои даваха и казват, това за тая работа. Има сестри, които са безработни, за да не грешат, за да не се возят по трамвая, как беше? Gratis. Давай да си купат карти за един месец. Дали си купуват карти, те вече след това си отговарят. И ме питат, какво става? Викам, няма постъпление. Защо няма постъпление? Защото някои хитруват. А Господ вижда отгоре, вика, ти им даваш пари да си купат карти, а те ги дават, примерно, за цигари. Ими нема, да, нема, спира се кранчето, край. Или за друго нещо. Или хитруват, или лъжат. И затова всичко иде отгоре. И след това се обръща към нас християните и казва, усилвайте се в Господа, облечете се в Божието всеоръжие, за може да устоите против дяволските козни. Облечете се в Божието всеоръжие и надолу описва какво е това Божие всеоръжие. Да се препашем с истина. Да говорим истина. Винаги да се говори истината с брата, сестри. Нали? Да внимаваме. Защото всяка неистина, всяка лъжа ни свързва с бащата на лъжата. Нали? И тогава нещата пропадат. Говорете истината. Димчо го съдат, нали мога да го кажа? Няма проблем. И той дойде и вика, съдята каза, ще отрича всичко, това адвоката, каза, ще отрича всичко. Обвинявате, ще ги отричаш, вики, няма да го съдат. Аз му казвам, няма да стане, това е лъжа. Ти ще лъжеш там пред съдята и съдята ще те хвана и ще те прати в затвор. И какво да правя? Кажи истина. Ама да имаше 6 години, 6 месеца ли беше? 6 месеца и затвор. Не 6 месеца. И знаете за какво е 6 месеца? За това, че като си е подавал документите 10 или 20 лева, падат там от книжката му и о, искаш да ме подкупиш, а? По време на работа. И го дава на прокурор. Кажи си истината. Така беше. И аз отивам с него и съдийката го пита. Казвай си. И оня. Това, което е писано тук, вярно ли? Вярно е. Така е. Обаче ние се молиме и тия двамата обвинители, полицаите, защо ги няма обвинителите? И ами забравили сме да им пратиме съобщение. Призовки. Абе, как ще им забравите да им пратиме в определена дата за гледане на това дело? И съдийката го пита. Имаш ли нещо да поискаш от мен? Да, какво? Най-малкото наказание. Добре. И он се обажда адвокат. Ама чакай! И той вика, мъкни ме! И тя се обръща към адвоката и вика, искаш ли да го вкарам в затвора? Ти, адвоката, искаш ли да го, имам основание да го вкарам в затвора? Млъкни! И така, пуснаха го там да се разписва нещо, колко беше и то, да се разписва в неговото предприятие. Като кажеш истината, истината те освобождава. Казваш истина, това е истина. Имах един работник, Гошо Белята. И Гошо правеше много пакости. Ама много пакости.
Odra, електрокари, троши, прави пакости. И дойдат шефовете, викам, какво става, бе, Георги? И той ви, другаро директор, виновен съм. Ако искате ме обесете, ако искате ме изгонете. И те се усмихнат директорите. Абе, кой ще те беси, айде, отиви. Просто това, виновен съм, ги кара да бъдат снисходителни и милостиви. А като аз не съм виновен, почва да се препира. Трябва да ви кажете същото и пред Господ. Когато човек каже, грешен съм, заслужавам, спомнете си разбойника на кръста. Какво каза той? Ние справедливо сме осъдени. Ние справедливо сме осъдени. А ти не си ли боиш, когато знаеш какъв си? И тогава се обърна, Господи, смири се за мене, днес ще бъде с мен в рай. Аз съм сигурен, че ако кажа, Господи, ние сме невинни и тук сме осъдени невинни. Немаше да влезе в рай. Защото лъжа. Същото е и тук, като седнем да се молим за болни. Аз съм невинен. Как ти си невинен? Как ти невинен? Като пише Библията, че няма ни един човек роден от жена, който да не е съгрешил. Има един, който е роден от девица, той не е съгрешил. Всички родени от жена до един са съгрешили. И сядаш и кажа, аз не съм съгрешил. Аз не имам грех. Няма да бъдеш и цел. Макар че онзи ден този Гошо, е, вие сте болни тук, защото не вярвате, нямаме, Бог изцерява, масово изцерява. Масово, нека изцерява, да те видиме. Нали чухте, и възкресява и мъртви даже. Възкресява, да, но не Гошо, и не Пешо, и не некой друг, и не Виктор. Възкресява Отец и възкресява Сина, когото иска, когото Той иска. И така говорете истината, и истината ви прави свободни. Облечете се в бронята на правдата. Дръжте се за правдата, когато има проблем, дали да стоим за правдата. Защо? Защото апостол Петър казва в дома на Корнилий. Какво каза за видях, че у всеки народ оня, който обича правдата и върви по правото, угоден му е на Господ. Угоден му е оня, който обича правдата. Е, верно, има хора, които веднага ще кажа, коя правда? Па имало партийна правда, па имало седецарска правда, па не знам каква правда. Правдата е една, тя няма хиляда правди. Едни е правда, едни е лъжа. И за истината и лъжата една сутрин след благовестието по Христо Ботев имаше предаване за децата. Аз обикновено го гася веднага, но този път нещо се замотах там из кухнята и слушам радиото и започват на децата да им говорят и казват: дечица, истината и лъжата са две сестри. Понякога лъжата се представя за истина, а друг път пък истината се представя за лъжа. Е, това не е верно, това е лъжа, сега лъжат децата. И те се преливат една в друга. Това е това източното учение с Ян Ин. Как се прелива мъжкото и женско начало, лъжата, истината и объркват главите на децата. Така ли? Апостол Йоан казва, никоя лъжа не е произлезнала от истината. Никоя! Благородна лъжа, не знам каква лъжа, не е произлезнала от истината. Ама може ли некой път ще предадем некоя, ако кажем истината? Ще замълчиш, няма да го предаваш. Ще замълчиш, няма да говориш. Млъкваш и не го предаваш.
Обувайте нозете си в готовност да благовествате мира. Господ предлага мир на тая планета и на всеки човек. Но ако човека не се обърне към него и обърне гръб на Бога, няма да има мир за него. И сега вие знаете, че в близкото минало имаше конгреси за мир, аз ги помня тия конгреси в Хелзинки, не знам, Хелзинския конгрес за мир. Обаче там на този конгрес, в Найроби конгрес за мир, Найроби, не знам къде, но княза на мира там го няма. Там едни други се обвиняват, комунисти и капиталисти, и викат, за да няма мир са виновни болшевиките, комунистите, за да няма мир, те са бунтали, те са такива. За да няма мир са виновни капиталистите, те експлоатират народа и така, и преди са виновни за бунтовете. И едни други се обвиняват там на тия конгреси. И какъв мир? И какъв мир? Даже казвам го това в... Бог ми го отвори това, нали, отварям път Господен от българския патриарх Кирил и чета изказване на Хелзинския конгрес за мир. За да няма мир са виновни североамериканските империалисти. За това ли няма мир? А какво казва Библията за да няма мир? За да няма мир означава, че човеците са нечестивци. Нечестиви човек. И Исаия казва, така казва Господ, няма мир за нечестивите. За нечестивите. За хора нечестни, които лъжат, които мамят, които вършат безобразие. Ами няма мир за тях. За тях няма мир. И затова ви казвам, че и в този превод, на синодалния превод, са написали, че ангелите казват на очарите, нали, когато се явява там при очарите, чува глас в небето. Мир на, земя, на земята между човеците. И са пропуснали една дума само. В които е неговото благоволение. Мир на земята между човеците. Ама не може да има мир между човеците, които са нечестиви. Това е положение. И в които е неговото благоволение. Това се решили, за да има, нали, мир за всички човеци. Ама не може Бог да си противоречи, когато казва няма мир за нечестиви. Ама не, сега като е дошъл Исус, ще има мир и за нечестивите. То такива учители, сега ново богослови се казва, ще има мир и за нечестивите, ще се спаси и Сатана, ще спаси Юда Искариотски, ще се спаси. Ще се спаси, ама не знам къде ще се спаси. И така ние трябва да благовестваме мира, такъв мир, който е от Божието Слово. Мир вам, когато влезете в някоя къща. Мир, имай мир, имайте мир, успокойте се, имайте мир. Старайте се да помирявате хората, не да ги насъсквате един срещу друг. Некое семейство се кара мъж и жена, единия застава на едната страна, другия застава на другата и ги насъсквате един срещу друг. А трябва точно обратно. Смири се, сестри, ти си виновен. Брат Петре, бих я, мъжа ме би. Викам, добри хора, никой не ги бие. Ама не, той ме би, болят ме костите. И викам, а защо те би? Еми, не знам. А, не може да не знаеш. Не може да не знаеш. И той почва пък да... Тя е такава, такава, такава. Чакай, бе. Не е точно такава. Има и добри качества тази жена. Е, верно, да има и добри качества. Има и добри качества. Виде една жена, сестра от банки. Мъжа и полицай. Той е такъв, той е разбойник, той е ортакцията, той е такъв, да, говори, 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 аз ме кажа. Ай, сестро, този човек няма ли нещичко добро, мъничкото? А, иначе е много добър, вика. Иначе е много добър. Ема ти, що не си видял това, че иначе е много добър?
Гледайте доброто и така, мирът така ще се достигне, а не да ги насъскваме. Вземете щита на вярата, с който ще можете угаси всички нажежени стрели на лукавия. Всички нажежени стрели, щита на вярата. Когато лукавия се старае нещо да ни подплъзне, нещо да ни заплаши, нещо да ни изкушава, когато погледнем към това Евангелие и си спомним колко благ е бил към нас Господ, тия атаки на лукавия ще бъдат отбити, защото неговата задача е да вкара в съмнение в главите ни, в умовете ни, че това, което говори Исус, не е вярно или че Божието Слово не е вярно, а ние трябва да го отсечем и да му кажем, ние вярваме, че Бог не може да греши. Исус не греши. В небето няма грешки. Словото Божие е верно. Това е истина. Това е истината и когато в нещо чрез Словото Божие ни атакува, пак със Словото да му отговориме. И също така да вземеме шлема на спасението и да не се съмняваме, когато ни атакува. Ти си такъв, ти си еднакъв, такъв съм, точно такъв съм. Какъвто казваш, такъв съм. Но кръвта на Сина му Исуса Христа ме оми от тия грехове, които ти ми ги припомняш, некога съм правил такъв и такъв грех. Разбира се, не трябва да лежим в греховете и да си въобразяваме, че той все ще ни измива и ние сме затънали до гуша в грех, а трябва да вярваме и след това да се пазиме. И да знаеме дали наистина сме приели това спасение. А също така и Божието Слово да го използваме като огнен меч срещу лукавия. Как? С всяка молитва, просба, духом, по всяко време, да се стараеме с всяко постоянство и молба за всички светии. За всички светии. За всички светии да се молим. И да не се молиме само за себе си, защото това е егоизъм. А за всички светии, тук може да ми се сърди и патриарха, и синода, ние няма да се молиме за католици и за протестанти. Ние па ще се молиме за православни. Ние ще се молиме и за православни, и за католици, и за всякакви християни. Защо? Защото във всяка деноминация и всяко вероисповедание има светии. Тия светии и мъченици, които са били преди нас, некои са канонизирани, но повечето не са канонизирани. След 9-ти в България са избити около 250 свещеници и пастири, нито един не е канонизиран. Само Евгений Босилков, католическата църква, папата дойде тук и го направиха блажен. А като него има избити към 200 души. А колко са избити, които не се знаят, които не се знаят, които тайно са избити, ето аз съм ви казвал, епископ, един епископ там ме спря веднъж от Светия Синод и казва, ела тук искам да ти кажа нещо. Повярва някой младеж, започне да ходи на църква, редовно идва на църква, интересува се, почва да чете, да се моли и бум, катастрофа и си заминава. Друг повярва, бум и той. Затова моля ти се, не дей да ходиш в Александър Лес. На полулейте има микрофони, има камери, всичко се снима, кой каквото говори.
Това е било през комунизъм. Аз сега не знам дали си стоят камерите, но аз вярвам, че това ще му се зачете на този епископ. За това, че ме е предупредил. И като се молите за всички свети, казва апостола, молете се и за мен, за да ми се отвори устата с пълна дързост да проповядвам тайната на благовестието. Тайната на благовестието. Заради което благовестие съм в окови. И така, по-нататък съобщава, че Тихих ще им съобщи на ефесяните всичко за апостол Павел и те ще научат в какво състояние се намира, какъв е. Тихих е бил изпратен, за да узнаят и за да се утешат сърцата им. И винаги той завършва писмото си с мир и благодат. Мир на братята и любов с вяра, мир на братята и любов с вяра от Бога Отца и от Господа Исуса Христа. Благодата да бъде с всички неизменно любещи Господа нашего Исуса Христа. Благодата ще бъде с тия, които обичат Господ Исус Христос. Естествено е, че Неговата благодат няма да отиде при тия, които го мразят. За съжаление има и такива, които го мразят. И така завършва това послание към ефесяните. Жените да се покоряват на мъжете, мъжете да обичат жените, децата да слушат родителите, родителите да не дразнят децата, а с любов да ги възпитават и да ги учат на полезното, за да израснат добри християни и добри граждани. Преди малко ми се обади една сестра, Стела от Плевен, има проблеми с зъбите, не могат да ѝ оправят зъбите за болекарите, само искат пари. Да се молиме за Наско, една сестра се обади, 41 годишен, който е от християнско евангелско семейство, тя е християнка, но казва вързане от алкохола. Вързане от алкохола, моля ви се, молете се за Наско, алкохола да напусне, Наско да бъде развързан. Се моля ви за Мариан от Ахелой, знаете случая, за Пламен, Даниел, Ели и Бойка за работа, искат работа. За Мартин и Петър мултипла склероза, за сестра Марта и Николай. Винаги се молиме и сега вече тя казва не мога въобще да хода, не може да и аз си казвам Николай трябва да идва редовно на църква и тогава ще се поправи. Тогава се е строг, ама не може да идваме. А когато Николай беше там, а Искър ли беше, два пъти ходеше всеки ден там до болница. А тук е, живее тук по-надолу, две спирки, с трамвая, с 77, не са две, не, три да са, айде три или четири спирки,
не може да идваме. И ние се молиме години наред, тя си знае нея. Молете се за нас, Господ знае. И връзва, дяволите връзва, праща ангели, не знам какво прави, ама не може. Ето, аз си казвам на нея, на уния, които не искат да ходят на църква. Чух глас, който ми каза, християни, които не ходят на църква, не са християни. Защото те не са в тялото, те не общуват в тялото. Те са изолирани от тялото. А ние дома си четем Библията. Може да си я четете. Ама ръката ми или пръста ми е отрезан от мене, да седи там, върши ли работа? Нищо не върши. Затова ние сме един, ние не знаем какво става в духовния свят, когато дойдеме тук и се молим едни за други. Едни за други. Или само добрата дума, или здравей, и слава на Бога, или да се погледнеш, да погледнеш брат и сестра ти и така нататък. Трябва да пратиме на Ловеч книги и от тия и от уния. Да се помолим за Георги, има злокачествен рак. В четвъртък ще бъде операцията. Мария, Георги, Бог да го помилва. За моята работа работодателя да изплати изработените пари, Филип. Господ да го подбуди да се молиме за съпрузи на дъщерите Елена и Емилия и за всички, които искат да имат семейства, за съпрузи на дъщерите ми Ели и Еми, Рилка. Амин. Господ да ги срещне и да може да се съберат и да създадат християнски семейства. Явно е, че едните и другите търсят, но сигурно летвата им е много висока, искат много някакви специални принцови и принцеси и затова не се получава. Нали? Едните и другите. И трябва да търсят. Една сестра, днес ка говорихме по този въпрос, тя казва, еми, ако той ме обича, денонощно ще ме търси и ще ме намери. Еми, като го отреш един-два пъти, той няма да те търси, защото така казват шопите. Пено сакаш ли ме, не те сакам. Я па те ме ич не сакам и отива от пена при другата. Сакаш ли ме, сакам. Ти я те сакам. И айде, семейството е готово. Нали? Ако тя го харесва и той я харесва, това е. И Господ ще ги благослови. Но, само във вяра. Само във вярата. Иначе катастрофата е сигурна. По-добре ще живеят двама невярващи, отколкото вярващи и невярващи. Това са два свята. Един – духа на Антихриста и Христовия дух. И дома почва война. Или единия трябва да слуша. Или мъжа, или жената. Добре, вие имате ли нужда? За Петър се молиме, за целия ви дом. Димитър, имаш ли проблем с краката? Поста, добре. Друг? Кажи, сестро. Аз за това Бога, че не се молиме за Сандра. Вчера отидохме да приемем химиотерапия, отново отложиха курса. Пак се съправдаме, с оправданието, нали, че няма места в отделението. Трябва Господ има специален план или въобще да се спрат, или да може напълно да се възстановява организма, защото останаха два курса. Аз съм и оставила Божите ръце да бъде Божията воля и Господ да работи, за да не направя аз някаква грешка, да не направя някаква човешка грешка, Господ да работи.
и искам нали, да представя да се молим за Сандра, просто да си я пази, да си я държи. И за мен имам от вчера бъбречна криза. Бъбречна. Пия лекарства, така че ми помагат много. И за, на Сандра за брат и за сейф. Днеска беше на изпит за кандидатстване и утре е пак. И да бъде Божията воля, където Господ ми избрал място да го приема, там да го приема. И за моята приятел, където идвах преди време с детенство и има атаки от дявола, той покая, получи кръщение в една бурца през Святия Дух, обаче има много атаки от дявола и за майката и за нея. Да се молим. И за съпруга ми да се покая Господ, амин, Господ амин. Да се открие. Да се обърне към Исус. Молим за брат Павел. Кажи, брат Павел. Да се молим за Светла, това е момичето, с което пребивавам там в Лозен. Кой? Да се молим за Светла, това е момичето, което предния път казах, че вече съм се намерил дом. И той като мен е за шизофрения. Нали? Светла, която е на Добринка сестра. Май. Да, тя идва тук по едно време. Абе, интересно, дъщеря и се оправи, тя не се оправи. Дъщеря и беше в същото състояние. И двете шизофрения. Дъщеря и се оправи, сега работи, почна работа при тея. Тя се подобри, уши се. Подобри се, уши се. Но предполагам, че не може да прости нещо там на сестрите си. Те са се делили нещо за някакви имоти и ако не прости, не може да се получи. Не може, ние не може да го разбереме, че Бог няма да отстъпи. Ако не простите на човечците от сърце, ама не, те ме излагаха, те вземаха там една нива, бе, остави нивата, бе, ето ти си болна и страдаш. Господ може да направи да дойде после. Същата работа и сестра Марта. Дълго време тя се оплакваше от брат ми излага, брат ми ме излага. И аз си казвам, ние се молим за тебе, но няма да има резултат, докато не се оправиш с братите, брати и сестрите. И тя отишла, намерила го, той бил изпапал много и сега вика, той е сираче, ама какво сираче бе, сестро бе? Той е сираче, вика. И той е сираче на 80 години сираче. И аз съм сираче. И всички на 70-80 години сме сирачета. Ма не, той е раснал като сираче. Да се смириме над него. Помирете се. Обаче не се е помирил и с оная сестра, дето е в Германия. Тя от баща и от друга жена. И тя ни изигра, тя ни взема на баща ми парите, остави тия пари вече, край, остави ги. Гледай си работа, Господ ще ти цели, ето и сина ти, внука ти, дъщеря ти, внука ти не върват работите, защото не искаш да простиш на тази жена. Прости. Затова огледайте се, дали сме простили на роднините, на близките или не годуваме, че те са ни ограбили, са вземали повече имот. Така, добре, друг, кажи, сестра Мария. Заебайло, пак да предложа. Заебайло, с нощи казах на пациентка това, което се даде, тя каза, ще го предам при мен по скайпа и ще му изпрати кърпичката, но пак да предложа. Има ли някаква информация? Няма, заебайло, не. Трябва да му се прави на окото. Може би операция, ама Господ да го докосне. Да, само се надява на Бога. Да уповава на Бога и майка му да й даде Господ мъдрост и сили да се моли за него. Ми да се изправим. Господи, слава да бъдем ти, благодарим ти, че можем ние човеците, грешни човеци, да идваме пред престола на Вседържителя, на Твореца и Господаря на Вселената, в името на Господ Исус Христос и да предлагаме нашите просби, нашите молитви и нашите благодарения. Ние ти благодариме, Господи, и за здравето, за силите, за въздуха, за водата, за храната, за всичко ти благодариме, Господи. Молиме те да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш и да ни очистваш от всяка болка и от всяко страдание.
Ние те молиме за тези хора, Господи, за Ивайло, предстои му или операция, но ние те молиме ти да го оперираш. Ти да извършиш операцията на Ивайло, да изцериш окото му, както изцери очите на тази сестра Слава от Пловдив, на Антонио, на Здравка, на други хора, които имаха проблеми с очите. Ти ги цели, Господи, и затова те молиме, понеже знаеме, че не гледаш на лице. Молиме те и за Ивайло да и целиш и неговото око и да бъде запазено зрението му. Смили се за Ивайло и цели го, Господи. Молиме те за Сандра, Господи, никакво, да няма никакво осложнение в лечението й. Благослови нея, благослови брати, благослови баща и докарай баща и до спасително покаяне. Да дойде до покаяне. Смили се, Господи, на брат Антуанет, който е много притеснен за минало за Германия. Промисли там за квартира, за работа, бъди с него, ръководи го, помагай му. Молиме те и за Иво, за брат му, Господи, развържи го от цигарите, от алкохола и дай мир, Твоя мир да царува в този дом. Молиме те, Господи, смили се за нас грешните, благослови ни домовете. Молиме те, Господи, смили се за Стела от Плевен, заболекари си надупчили зъбите и искат много пари, усетили се, че тя има пари, идва от Италия. И затова те молиме, Господи, промисли да си намери подходящ, вярващ заболекар, който да не я ограба, а да бъде тя и церена. Молиме те за Наско, вразуми го, Господи, направи така, че да се поглуси от алкохола, за да бъде запазен черния му дроб. Молиме те за Мариан, Господи, от Ахелой, ти започна това и церение. Ние сме свидетели как започна и церението с голяма сила. Сега те молиме със същата сила го посети в краката, в глезените, в мускулите, в ставите, в сухожилия, възстанови ги, да може да се изправи и да прослави името ти. Милост за Пламен и Даниел, Господи, за Ели и за Бойка, промисли за работа. Молиме те за Мартин и Петър от мултиплена склероза, разкри всичките причини, Господи, ако има още да се чистят домовете им, за да бъде пропадан нечестивия дух, който ги лъжи и мами. Милост за Елена и Емилия. Помилвай ги, Господи, да си намерят съпрузи. Има толкова мъже, които търсят вярващи жени. Направи така, срещни ги с тях. Милост за Илия. Господи, вразуми работодателя му да му изплати заплатата. Милост за Георги. Има злокачествен рак и в четвъртък ще бъде опериран. Ние те молиме за този Георги да му дадеш вяра, любов към Бога и вяра, че Господ е мощен да го върне от смърт в живот. Смили се за него, Господи. Изцели яйчниците и половите органи и премахни кистите от тялото на тази сестра, да се помолим за изцеление на Ели. Милост, Господи, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце и очисти ни от всяка неправда и цери ни от всяка болест и от всяка
Алилуја! Господи и цели народа си слава да бъде нимит. Милост Господи за Твоја народ, исполвеница силата си, да се разпръснат всички болесни, зли и нечисти духове от телата ни, от духовете ни, от душите ни, от домовете ни, от църквите ни, в името на Исус, алилуја! Слава да бъде нимето Ти, Господи, благодариме Ти! Благодариме Ти, мини от темето на главите ни до пръстите, на ръцете и краката ни и изгори всяко сатанинско присъствие. Господи, помилвай ни, слава да бъде ними. Молиме Те, благослови ни и с нас остани, благослови домовете ни, благослови нашите сънародници в чужбина, благослови нашите роднини по плът. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се, Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, Господи, благодариме Ти, молиме Те, бъди с нас, бъди в домовете ни, молиме Те за Петя, Господи, дъщерята на Теменушка, смили се за нея, възстанови я съвършено, утвърди във вярата, също и за Ралица, Господи, пази я и нея, да не се отклони нито на ляво, нито на дясно. Милост за децата на Божия народ, милост за внуците на Божия народ. Пази ги още от мънички, Господи, да не ги грабне лукавия. Молиме Те, пази ги, Господи, влаги в сърцето им. Вяра с любов към нашия Господ Исус Христос. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, свято Твойце. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Господи на силите. Бъди с нас, бъди с домовете ни, слава Тебе. Молиме Те сега, искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и правени, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое. Да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати за света го и Дева Мария и стана човек и бе ратнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и Царството ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живоприятно, който от Отца и Слово, комуто се поклавиме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, да е Свята Вселенска
и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Ако има нещо видение, казва съм. За Мариан да ходи в пътищата на Бога. Да не се отклонява. За търсещите партньори да осъществят среща с други вярващи. Мило за децата на християнския народ, виждам да се разхожда едно малко агънце. И за молитвите Отче наш и символа на вярата, съпреживявайте. Некой да има нещо друго да каже. Ако няма, Бога напред.